Единствената ни златна медалистка от зимна олимпиада, Екатерина Дафовска, ще бъде знаменосец на българската делегация при откриването на игрите в Ванкувър на 12 февруари. Новината съобщи президентът на БОК Стефка Костадинова при представенето на екипите, с които ще бъдат облечени българските спортисти. Дрехите са произведени в Германия и според специалистите са от най-високо качество. Искам да пожелая на моите колеги, на спортистите, на цялата общественост да им пожелая успехи и българската делегация да се представи много добре. Естествено, хората, на които така най-много се набляга и най-много се разчита, това са две дами. Едната е Женя Раданова, другата е Саня Жекова. Знае ли се вече кой ще носи националния флаг? Аз мисля, че законно самочувствие, мисля, че българският флаг трябва да се носи от Катя Дафовска, тъй като тя е единствения наш олимпийски шампион от зимни олимпийски игри. Тя ще бъде наш гост, така че мисля, че с законно самочувствие на нея ще се даде тази чест. Ако нещо евентуално не се разбира с Жени, не знам, двете.